И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод на Clash Royale и в днешния епизод ще играя с мейн профила ми, който се намира в главния клан, но няма да отварям тези честа, които виждате на вашите екрани, става въпрос за Magical и Epic честа. Аз ще събирам още други честове, които съвсем скоро ще ми се паднат и ще направя чест опенинг с доста хубави честове. След 19 честа ще ми се падне Giant чест. След 35 ще ми се падне Super Magical, така че скоро време очаквайте, ще има така чест опенинг с този профил. Ще играем с този дек, който виждате на екрана момента и ще опитаме да направим две победи. Все още главния профил, смисъл главния клан не е събрал за клан честа, 9 от 10 е, почти 9 и половина. Но най-вероятно днеска ще го напълна, така че утре мисля, че ще има клипче на как отварям 4 клан честа. Но за сега ще играем съвсем, ще правим съвсем нормални атаки. Надявам се да спечелиме също така. 10 лева съперник, добре, доволно. Радвам се, че не е 11 лева, защото има ги таки доста. Ще пусна уизарда. А, така, помпичка. Нека да се напомпи, явно има карти, които са доста таки искат еликсир. Да видим обаче сега какво ще стане. Така, пускаме сега грейвярда, действие. Но грейвярда нищо не направи. Айде. Вау, измъкнахме се. Не можа да ми докосне. Добре. Най-вероятно пак ще пусна помпичката. Без помпичката абсолютно да играя. Но все още... А, ето го танка. Голем. Ми я да пусна и аз голем, що ми иска да играем така. Дали имаше зап, само не можах да видя. Няма зап, но има такова. Този уизър защо не се пусна? Какво стана? What the fuck? Уизарда не ми се пусна, нещо стана там и се обърках малко. Добре, не хитна. Веднага мина към плюсовата страна, защото нищо не можа да направя там, не знам какво се случи с уизарда просто. Това беше много шит. Атак. Е, занимавайте се с голема. Е, занимавайте се, стана голема. Как го излъга сега. Добре. Получи се. Беше на косъм, но се получи. Голден чест, окей. Следващия би трябвало да е силвър. Но ние ще оставим този да се отвори. И да направим още една. Да видим дали ще направим 3300 трофея. 10 лева съперник отново, добре. Само се надявам да няма Inferno Tower, защото знаете, на този дек слабото място е Inferno Tower. Стига, бе. Стига, бе.
На плюс е. Той взе повече. Е, няма ти дано да коснеш колата. Ще се жертва миньоните, но няма да. Най-вероятно пак ще фали сега барел и майнера. Така че не искам да... О, добре, така става. Така съм съгласен, бебе. Бързай да видим за къде ще бързаш. Ще взема кулата, не се притесняй. О! Той беше кофти. А, взех го и аз. Добре, добре, язех стабилно. Язех стабилно. Радвам се. Мога ли? Мога ли да го направя? Разбира се, че мога. Язве! Разминахме се и тука. Така, разминаваме всеки път на коса, но успяваме някакси. 3322. Добре. Еми, явим колко крончета направихме. 15. Омага, много малко сме направили. А то колко си изисква? 15. О, добре, ние че сме направили. То 15 изисква, 15 направихме. Окей. Еми, общо дето, това ще бъде от клипчето. Надявам се клан Чеса да бъде напълнен с този профил. Най-вероятно ще бъде напълнен. С бомб армия е напълнен. Под клана и най-малкият клан The Witness. Не знам, там нещата са по-зле. И надявам се и те да съберат клан Чеса. Ще се опитам аз каквото мога да помогна. Така че за утрешния клип. Т.е. за утре да си имате клип за клан честовете, как ги отварям. Също така имам един доста голям проблем, то е с Sony Vegas. Като слагам клипа в Sony Vegas и знаете на превю ауто, там има едно малко по такова видеопрозорче. И там като си едитвате клипа, нали ви показва, само че там на фреймовете има едно такова, като цикате с мишката на някое друго място на клипа, фреймовете почват да таковата многоточие да излизат и мисли много. И общо взето така едитването става много сложно, много сложно, в смисъл много трябва да се чака, а аз нямам това търпение, така че надявам се този клип да мога да го едитна и да го кача. Така че да, чао-чао!